мачи преди почивката. Взаимодейства с Милен Петков и Ицо Стоичков на левия фланг. Оглежда се как най-добре да насочи кълбото и го насочва. Да, това е 1-0, това е гол. За България един гол, който може да има изключителна цена. 1-0 за България. Трифон Иванов, българския капитан, ни прави щастливи в тази 57 минута. Великолепно се възползваха българите, великолепно се възползваха от това недоразумение в защитата на руснаците. Видяхте центрирането още веднъж. Това наистина си струва да виждаме десетки пъти. Трифон Иванов се оказа непокрит. Сега най-вероятно ще се държат за главата руските бранители. Това обаче за нас е чудесно, защото повеждаме в този изключително важен матч с 1-0. Трябваше ни този гол. Сега вече нещата стоят по-добре. Българите